Тромпетисимо се нарича новия музикален проект на симфонията Шумен и младия тромпетист Тодор Бакарджиев. В концерта са включени творби на Моцарт, Бизе, Калман, Рахманинов и други композитори, а диригент е Георги Патриков. Тодор Бакарджиев е завършил музикалната академия Панчо Владигеров. Лауреат на конкурса за класическа музика, сред които и млади виртуози. Изнасял концерти на 4 континента. Някои от пиесите, които ще изпълниме, те са по-скоро по-популярни произведения, които са познати на широката публика от саундтраци към различни филми. Диригентът Георги Патриков е лауреат на конкурса Геннадия Рождественски и преподавател в музикалната академия Панчо Владигеров. Това проект е едно нещо, дето го мислиме от сравнително доста време с моя приятел Тодор Бакарджиев. Ние сме работили заедно в други концерти, в други програми и ни хрумна идеята да направим нещо. Той изпълнява така основно в джаз музиката се изявява в последните години, макар че сме свирили класически програми, но ни хрумна да направим нещо съвместно, просто за да покажем и малко по-разчупен поглед върху класиката и другото нещо е възможностите на инструмента. Концертът е на 22 февруари от 18:35 в зала професор Венета Вичева.